ти черен Петър. Не, ама залагам жена с тази игра. Така че сега ще спечеля, давай. Да, ще се женеш. Хей, пичове! Вижте какво си купих от eBay. Това е специална машина, с която може да влезем в стени на хората и да им втълпим разни неща. Например, може да влезем в стена на някой богаташ и да му втълпим да ни даде всички с пари. Или може да влезем в стена на Джастин Бибър и да му втълпим, че е жена. Ма чакай, той не е ли жена? О, фак, три снимките. Какво ли можеш да си купиш друго от eBay? Не знам, колебах се между тази машинка и еднорог направен от дъвки. Ей, момчета, от доста време се опитвам да спра цигарите и моля ли да влезете в съня ми да ми втълпите да ги спра? Не бях се сетил да използваме машината с добри цели, но добре. Ама как ще заспа толкова бързо? Тихо си спинкай, Борко, сега. Готово? Борко заспа. Сигурно заради преспиваната песничка. Винаги действа. Добре. Време е да влезем в сънят му. Давай. Защо е толкова бяло тук? Явно в главата му няма нищо. Да влезем по-навътре. Ще направим няколко снимки. Добре. Да се проскараме наоколо. Добре. Тук има само летящи прасета. И снимки на големи мъже. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Ей, какво правите тук, е? Изчазвайте от тук, е. Ей, Борко, какво правиш тук? Това не е Борко. Мозъка му ни приема за вируси и изпраща антитела, които да ни убият. Станал си много умен. Не, видях го в един филм. Да го убием. Не, чакай, ако го убиеш, може да получи запек. Какво каза? Не, какво ще правим сега? Тук става опасно. Да изчезваме. Защо има толкова много сняг тук? Чакай малко. Това не е сняг, а пърхот. Ние сме в косата му. А сега да свършим това, за което дойдохме. А за какво бяхме дошли? Нещо с цигари беше свързано. Да пуши повече, май. Добре, ще му го втълпя. Готово. Да изчезваме. Мисля, че съм не спал. Ей, Борко, как си? Еми, не знам, обаче... Свършихме, добра работа!